В третия полюс, пак отляво, аз прочетох следното. 1877. Октомври, 24. Чокорли, поп Атанас, лежи в полицата 50 деня. А в петия отдясно тия думи. 1877. В полюса стоях 70 деня. Гавраил Илиев Клисурец. И по-надолу, в същия полюс, с друго писмо. Много страдах по чужбина и сега страдам в полицата. 70 деня. Без никаква вина ме наказват. Роден в 1836. Наказан в 1877. Дори и аз не зная какво ще става. Най-сетне, във втория отдясно, аз смаян видях и следните редове. В тая полица седели двамина карловци, а отстрана в тая полица седели две момчета. Двама души живи, заровени в един гроб. Безчовечието мъчно можеше да измисли нещо по-страшно.